Здравейте, хубави и любими мои четящи хора! Аз съм Ким Джаксън, а вие сте отново в моя канал, в който се правя на много начетена и ви разказвам за книгите, които чета. Може би, за да се опитам да ви вдъхновя вас да прочетете някои от тях, защото наистина си заслужават. Поне повечето от тези, които чета, си заслужават и има смисъл в тях. Така, надявам се, докато бърборя, докато така ви занимавам с неща, които не ви занимават, покрай това да успея да ви говоря и за книгите днес. Последните 5, които съм прочела. Знам, че ми нямаше много време, не знам, половин година или нещо е такова, но всичко си има причина. Няма да ви занимавам много с това. Само ще кажа, че физически отначало не се чувствах добре. Имах дълго време тежки световъртежи. Анемията ми реши така отново да се обади, да ми обърка живота. Пия си отново каквото трябва да пие, съм малко повече в час, но си дадох малко почивка във всякакъв смисъл и на тема записване на видеа, и за четенето, и дори на писането. Не ми харесва тази голяма почивка, но това е живота понякога. Също си давам почивка от четенето, не защото нямам желание да чета, а да ми почуват очите от очилата, защото си мисля, че главоболите, световъртежа може да са свързани и с това. Кой знае. Така. Ето ме отново тук, колкото да не се харесвам на камерата, харесва ми да бърборя, харесва ми да чета. Ще се опитам да не говоря бързо и съм пак тук сред вас. Докато аз не съм записвала, си гледам разни други буктюбъри, български и испански. Черпя си разни идеи от тях, имам идеи за видеа, все така. Все още не съм записала видеята, свързани с тази годишния ми така голям юбилей, но и това ще стане малко по малко. За едни 50 книги, така може би ще бъде на части, ще видим. И разни други идеи за видеа имам. Освен за татко Стивън от време на време, че ще правя видеа, но и от 2 месеца долу-горе, от 29 август, тъй като тогава беше неговия рожден ден, подготвям видео Майкъл Джаксън и книгите. И продължавам да го подготвям. Все още не съм го записала. Бях започнала, между другото, мисля, че на 30 август, и майка ми се прибра от някъде, записа се прекъсна и се загуби после някъде. Така. Надявам се, че това мое завръщане ще е по-постоянно, че ще успея да качвам всяка седмица поне по едно видео и че ще ви досаждам по-често от преди. Така, 3 минути излишни приказки преди да започна. Както казах, напоследък не чета толкова много. Не, че съм спряла да чета, но ако днес чета, после 2 дена се почивам и някакви такива истории. Имах и моменти, в които нямах абсолютно никакво желание за четене. Странно, но факт. Но все пак имам прочетени книги за тази половин година. И последните 5 има много, за които не успях да говоря, съжалявам за което. Но е минало доста време от прочитането и не знам дали ще ми тече както трябва мисълта. Не, че за тези сега ще ми тече идеално. И така, вие сте си го избрали, вие сте тук, ще ме слушате. Преди да започна за книгите, едно последно нещо. Ако ви харесва това, което правя, ако ви харесва това, което ви говоря, моля, абонирайте се за канала, цъкнете му камбанката да получавате известия, дайте му едно палче на това видео, а и на следващите, които ще гледате, или предишните, за да ставаме все повече. И ще се радвам и на дискусия под видеята. Пишете ми вие какво мислите за книгите, моля. Дали сте ги прочели, дали не сте, кои искате, кои не искате да прочетете и така. За да си говорим за книги. И така, оставам долу линки към моя Patreon, където може да четете моите неща и да ме подкрепете за това, което правя.
Да, мисля, че е време да започвам. Започвам от най-малката по обем книга, но не и по съдържание. Напоследък ми се случва да препрочитам книги, които съм чела преди 1 милион години, като тази. 451 по Фаренхайт, градуса, 451 градуса по Фаренхайт на Бредбари. Аз съм от хората, които харесват стила на писане на Бредбари, така ще говоря бавно. Харесват ми историите му, харесва ми начина му на разказване, увлекателно ми. Тази книга съм я чела около 20-та си година, може би, т.е. преди едни 3 десетилетия. И се улових сега, когато я четох преди някоя друга седмица, че си представям нещата така, как съм си ги представяла и тогава. Къщата на главния герой, стаята дори, начина по който са поставени екраните, улиците, по които се движи, по които си говоря с комшийката. Кати ли беше, сега не мога да се сетя. Знаете, не съм добре с имената. Всичко. Сцените в историята, така как съм се представила на 20 там някъде години, така си ги представям и сега. Който не знам нормално ли е, странно ли е, но при мен е така. Знаете за какво става дума в тази книга. На мен ми е много замисляща. Не само заради буквалното горене на книги, а заради самата мисъл, че съществуват по света хора, които могат да ни казват какво да четем, какво да не четем, които могат да си позволят да влязат в дома ти и да те освободят от книгите ти или пък да те накажат по някакъв начин за това, че четеш. Звучи ми много страшно, звучи ми несправедливо и се надявам това никога повече да не съществува, да стигнем до такъв етап в живота си, до такова съзнание, че всеки да има правото да избира какво да чете, в каква история да се потапя. И, как да кажа, книгите ни дават, освен полет на фантазията, но ни карат да мислим по много теми. А тази тема за самите книги е доста важна. Затова няма да разказвам нищо от съдържанието. Който иска, препоръчваме да я прочете. Който не е чел, разбира се. А който е чел, моля да ми каже той как е усетил книгата. На мен ми беше много тъжно през цялото време. И все пак тая някаква надежда, никога повече, защото се е случвало нещата от тази книга да не се сбъдват. Доста като поглед в бъдещето от Бредбари има тук. Не знам как се ги представя точно тези екрани и цялото следене, нали, да те знаят какво четеш, какво имаш в дома си. Неща, които за нас в момента са доста така реални. Какво мога повече да кажа за нещо, което всички познаваме като тематика? Филма не съм го гледала, нямам такъв спомен, но някой ден ще го гледам някъде някак. Продължавам нататък. От тези 5 книги, първата, която всъщност прочетох, всъщност това издание, да кажа, на 451 градуса по Фаренхайт, както виждате от поредицата Панорама от едно време, цената е 1,4 лева, поне ще имаме книги, на които ще пише лева, от издание Народна култура. Опитам се да видя годината, коя е точно, на библиотека Панорама. И аз много обичам тези стари издания, както вече съм казвала. Не виждам добре. 82 мисля, че пише. Така, първата тези 5 книги, които си взех последно от библиотеката, където ще ходя след малко на българската библиотека. Може да се опитам днес да направя едно видео там и да ви я покажа колко е голяма нашата българска библиотека. Какви ценни неща има там. След малко ще ходя, ще връщам тези книги, затова и седнах да запиша видеото.
и ще си взема нови. Първата прочетена от последните 5, ето тази. На Иво Христов "По пътя към мечтите". Отдавна искам да прочета нещо от автора и както всички знаете, така факта, че наскоро той напусна този свят, твърде млад, ме накара в библиотеката да потърся, да намеря и да прочета негова книга. Надявам се да има светлина за душата на това младо и момче с талант, но как да кажа, такива млади хубави хора не бива да страдат така, както е страдал той толкова години. Друго не съм чела от Иво Христов и в интернет не съм чела нещо него, за да мога да кажа. Тази книга 2021, мисля, че 22. София, Orange Books, доколкото виждам. Да, 2022. Момент само. Озбукс. Това трябва да е. Какво исках да кажа? Историята никак не е лоша като цяло, но за мен е написана малко наивно, така не по-детски, но по-тинейджърски. Все едно е писал 15 годишен тинейджър. Не знам точно на колко е било Иво тогава. Може би около 20, както го изчислявам аз, както и да е. Наивна история, тинейджърска. Предполагам, че на тинейджерите би се харесала. Главният ни герой Антон е поет. Един неосъществен поет, непубликуван поет, който се мечтае за големи неща, който се влюбва на няколко пъти в цялата история, в момиче, което познава по-отдавна, в жена, с която е в момента и жена, която се среща по-късно в историята на едно много екзотично място, където се провежда конкурс за таланти като него. Те мисля, че има как да кажа, биографични елементи в книгата, т.е. писателските пориви на автора. Няма лошо. Интересна ми беше историята, но наивна и не е моята чаша бира. Но предполагам, че ако ми попадне още нещо от Иво Христов, би го прочела. 2 изречения и приключи горката книга. Така, следващата, да, тази хванах. Последната, която прочетох от тази партида, е "Рандеву в кафе Дьо Флор" от Каролина Бернард. Една книжка. Защо го казвам така, като самата аз се дразня на това? Книга. Тази книга ни пренася в прекрасния Париж. През цялото време се намираме в Париж. Аз никога не съм била там, но ми се иска някой ден да бъда, не само за да си видя приятелите, за да се насладя на града и всичките му забележителности, но успявам да го направя поне в истории като тази. Понякога я чета любовни романи, но любовни романи без пикантери и така нататък. Разбирате ми, истински любовни романи, в които тази се води исторически любовен роман. И в нея се преплитат 2 любовни истории всъщност на двете ни героини. Виан, която през 1928 година в Париж мечтае да стане ботаничка и освен любимата си професия, чака и голямата любов в живота. Английския художник Дейвид. Прочетох тук отзад на книгата, защото не помня имена, както се повтарям, потретям. И 85 години по-късно една млада жена, виждайки една картина, ще се запознае с историята на Виан. А ние се запознаваме с историите на двете жени. Как се влюбват, как се разлюбват. Едната е рисува художник,
другата с проблеми в семейството си, но накрая двете откриват любовта и не знам дали е положителен. Дали е добър финала или не, ще се разберете някой ден, ако четете. На мен много ми хареса историята, хареса ми стила на авторката, харесаха ми историческите моменти, описанията от някои от събитията се случваха по време на Втората световна война и окупацията на Франция. Един много приятен роман. Препоръчвам го наистина. Аз съм доволна. По принцип, книги с такива корици предполагат само единствено любовната нотка в книгата, но тук има и много повече. И човешки взаимоотношения, и на фона на тях развиващи се исторически събития, като разни окупации. Много съм така бърза днес, ми се струва в споменаването на нещата от книгите в обзора, така да го кажем. Все пак, ако е ревю на една единствена книга, ще съм по-многословна, но за 5 книги няма да говоря толкова много. Просто да се похваля какво съм прочела. Така. Старая се. Май за втори път казвам това. Не се старая, когато си вземам книги от библиотеката, най-често се вземам български автор, някоя класика, някоя съвременна книга, понякога нещо любовно и някой друго трилърчи или криминално или нещо такова. Имам си така, за да се разнообразявам. Но този път така наречените класики имам си 2 книги. И другата на Ерих Мария Ремарк, Трима другари. Наскоро открих Ремарк. Последните 2-3 години го чета, но няма негова книга, която съм прочела и да не съм останала възхитена, доволна и да съм искала да продължавам да го чета. Имам все още да наваксвам, така да се каже, но и съм прочела вече някои от книгите му. Тримата другари ми беше препоръчена в Трис, как се казваше тази платформа, която е към Instagram, защото там публикувах предишната си книга на Ремарк, която четох, вече не се спомням коя. И ми препоръчаха Трима другари и си казах, окей, виждаме библиотеката и я вземам. Взех я, прочетох я, доволна съм. Трима другари не от неговите книги, които най-силно са ме развълнували, но ми беше, как да кажа, беше ми хубаво, че я чета. Имаше 2-3 момента, може би, в които се трогнах, понасълзаха ми се очите, но нищо толкова фрапиращо. Имам си някои любими цитати от нея, като само свободата си не губи. Тя е по-ценна от любовта. Винаги обаче човек разбира това едва когато е късно. И аз съм абсолютно съгласна с това, както и с търся ги тук, за да го кажа съвсем точно. Но разбира се, светът не е побъркан, само хората. И сме много побъркани напоследък, ако питате. Другият цитат беше за любовта и жените. Да. Не е това. Къде? Има много цитати, разбира се, от книгата, но аз имам няколко, които резонират доста силно с мен. Повърхностни са само хората, които си мислят, че не са. Няма какво да му умуваме на това, точно така си е. Да се родиш глупав не е позор, само да умреш глупав.
момент, че ми изчезна точно. Между другото, написана е много, как да кажа, много истински, много човешки написана книга, много увлекателно разказана книга. Но, ето, не за свободата ви го казах. Къде е това за любовта? Правя някакви мълчаливи паузи, защото не съм от мултифункционалните хора. Къде си, защо се изгуби сега? Обикновено бедните хора са почтени. За чакането. Сега не мога да я намеря, но ставаше дума за това, че разбирам се с жените, но не мога да се разбера с любовта, който в моя случай е за мъжете. Така, какво да ви кажа за тримата другари? Какво да ви кажа? Става дума и за приятелство, и за любов, и за това как в трудните моменти се познават най-големите приятели, за това на какво сме способни, и за любовта, и за приятелите. Става дума за, разбира се, има нотки, военни нотки, защото главните герои си спомнят моменти от фронта. Опитвам се да се сетя нещо конкретно, което исках да кажа, но в момента ми избяга всичко от главата. Как да ви накарам да прочетете книгата, като в момента ми се губят мислите? Издателство на Отечествения фронт, София, 1984 година. После ми кажете, че тогава не са издавани чуждестранни автори. 2,76 лева, нали? Четете Ремарк. Много е хубав. Нищо, че става дума за войната. Точно за това са му силни книгите. Тази много ми хареса. Следващия път, когато съм с така по-събрани мисли, може да ви кажа нещо повече за книгата. Но е много добра. Така. Днеска съм в вихара си просто. Така идеално ми тече мисълта. Толкова хубави и много неща ви казвам за книгата, че е невероятно. Както обикновено. Не знам защо така се притеснявам, когато съм пред камерата и ми се губят всички мисли, каквото съм искала да кажа за прочетеното. Вече ще правя така. Като прочета някоя книга, вземам камерата и записвам и ви говоря за нея, за да са ми в прясно състояние и мислите и емоциите. От всички тези книги най-много ми хареса тази, която държа в ръцете си в момента. 451 градуса по Фаренхайт също, разбира се, но тя е препрочетена книга. Това е четвърта част от сагата за Бънк Ромеро на Мило Минчев. Един прекрасен писател, за който вече съм споменавала тук, колко много съм влюбена в писането му. Едно момче, което разказва историите си по невероятен начин, увлекателно, вълнуващо и най-древните детайли за героите му, когато четеш, не те дразнят, а искаш да знаеш още и още за тях. В тази част на мен много ми хареса. Тук също имаме 3 случая, доколкото в момента мога да включа. Много е, как да го кажа, има едни лабиринти, едни треперех през цялото време за Бънки, другарите му дали ще се измъкнат от едни тунели. Нищо повече няма да ви кажа. Там на една фиеста. Няма да мога тук да прочета нещо, защото е с някакъв дребен шрифт написано отзад. Изданието е от Vision Books, както обикновено, 21 година. Книгата стига чак сега до мен. Чакам с нетърпение да стигнат до мен Лов и Мрак.
Да видим, дано 2026 година това да се случи, защото библиотеката има само до 4-та част на историята за Бънк Ромеро. Тук нямаше събитие, което, как да кажа, става дума за един цирк на сенките, където Бънк разплита разни случаи, кого е убил и защо. Но нямаше както в предните части нещо, което да ме разтърси така почти до сълзи и да се чудя как въобще му е хрумнало на Милмичев да опише нещо такова. Ако чухте в момента някакво кашляне, това е Нина, който е под леглото, до сега спа, но щом записвам, тя трябва да ги върши разни, да се ближнати. Объркаха ми съвсем мислите, но четете Мъст от Емил Мичев. Жесток автор, жестока история, Бънк Ромеро ви хареса отново и отново разплита случаите. Аз съм щастлива. Така, много ви казах за книгите, просто нямам думи, но това е положението. 5 прочетени книги. Мъст, Трима другари, Кафе Дю Флор, Пътя към мечтите и 451 градуса по Фаренхайт. Ако не съм ви казала нещо конкретно и важно, sorry, Майкъл Бизнес, това е положението, така ми тече мисълта днес. Следващия път ще се направи един сценарий, така ще се записвам нещата. В момента чета, както ви казах напоследък, не чета, кой знае колко много. Юни месец, не съм го споделяла тук, юни месец при ходенето ми до една болница в Санта Крус. Влязох случайно в Елкорт Инглес, така да поразгледам какво имат като книжки. Нина реши, че трябва да се вземе бисквитка да яде, но се отказа. И видях, че там има новата книга на Стивън Кинг, на Денга Смедо, на български е преведена Не трепвай, мисля, че беше. До това е всъщност корицата, но съм си махнала обложката, или как да го нарека, докато чета. Да видя на испански, от кого е издадена, че не знам. Плата Джинс, не мога да разбера кое е издателството. В момента не е Планета ни. Да, на мен ми харесва корицата, мисля, че е като оригиналната. Така, Холи Гибни не ми е любимата героиня на татко Стивън, но Денга Смедо я чета. Много ми хареса, между другото, самата книга. Вижте, твърди корици, изчистено, черно, чистичко, така, нали, изчистено. Много обичам такива книги. Доста е дебеличка. Шрифта е голям, който на мен много ми харесва. Колко беше, около 400 страници. Тъй чета. Вижте докъде съм. Долу-горе по средата, няма и толкова. От юли месец някъде чета. Спирам. 250 точно съм. И нещо не ми върви. Имам усещане, че не е писала Стивън Кинг. Точно такова ми е усещане. Не знам защо. Не може да ме впечатли историята. Не може да ме грабне така, че да... Както ми се е случило с много книги на Стивън Кинг, да чета до посред нощ, до 2-3 през нощта. Не съм особено възхитена. За разлика обаче от това, от онзи ден, 2 дена не съм чела, значи по онзи ден се препрочитам една от най-великите книги на Стивън Кинг, а именно Дългата разходка. Само, че за това ще ви говоря в следващото или последващото видео. Мама ми донесе книгата от България, за което съм безкрайно щастлива. И така, мисля, че това беше моето днешно видео на тема книги. Поне разбрахте какво чета, поне се завърнах. Следващия път обещавам да говоря по-обстойно за това,
за който ще говоря. Дали ще е за Майкъл и книгите, дали ще е за Стивън Кинг и книгите, дали ще е за следващите книги, които аз ще чета от моята библиотека или от българската библиотека на остров Тенерифе. Четете, хора, четете! Четенето е богатство. Пожелавам ви да сте богати, пожелавам ви много интересни книги. Надявам се на коментарчета там отдолу, за да имаме за какво да си говорим с вас. И в момента усещам, че не записвам както трябва. Обърнала съм телефона нагоре и да видим какво ще се получи, когато го пусна на компютъра. Целувки от мен, бъдете богати, четете, чао, чао и за скоро!